Здравейте, прекрасни дами на мъдростта! За мен е чест да ви представя отворени врати на предстоящия курс Трансформация на отношенията с огледалната матрица. Програмата е заложена следното. Представяне на мен, водещата. Ще разберете защо са важни огледалата за вашата лична трансформация. Кои са отделните огледала? 7 на брой са. Ще разберете след малко. Приготвила съм ви един интересен тест за работа с огледалата. Каква е моята роля в матрицата на огледалата? Цена на курса с стъпки и бонуси за всички, които присъствате в тази среща. И в края на срещата имате възможност да задавате своите въпроси и отговори. Готови ли сте да стъпим напред? Да ви се представя, аз съм Анжела. Международен женски коуч, метафизик, мотивационен оратор, основател на бранд за жената. Тази година бранда за жената спечели награда Бизнес жена на годината в категория иновативни фестивали и семинари за жената. Защо са важни огледалата за нашата трансформация? Можете ли да напишете какво според вас е значението на огледалата в реалността? Огледалата са важни, защото благодарение на тях вие виждате в момента към настоящето какво обкръжение имате, това с което разполагате и като ресурс, и като материя, и като състояния. Онова, което вие вътрешно не признавате, онова, което като че ли държи душата ви затворена в една стая тъмна, изолирана от светлина и от света. И в крайна сметка, те са важни, всички тези огледала, които ще разгледаме. Защото когато ги опознавате стъпка по стъпка, вие ще разширите вашето мислене, кръгозор, мироглед. Състоянието ви отвътре и навън ще започва да се променя. Отношението ви, реакциите ви, всичко това ще придобие нова вибрация. И да, значението на всеки един от вас, което ще предава във връзка с огледалата и огледалната матрица като тема, като изследване, ще бъде индивидуално, като процес и като резултат. Готови ли сте да поемете на 100% отговорност за това, което ви предстои? Само ако наистина искрено го желаете, всичко това, което ще ви зададе като знание, като информация, ще ви отведе към нова реалност, като жена и като същност. Защото вие сте макро информация, която се съдържа в една микро телесна форма. И същевременно вие може да създавате от себе си нова огледална матрица. Това е интересното. Така че се залавяме за работа. Кои са 7-те основни огледала? И знаете ли защо са точно 7 на брой? Не са 6, не са 5, а 7. Според вас, защо са 7 на брой и какви ползи носят за нашия живот? Това си го опишете за себе си. Сега ще ви допълня знанията. 7 е, знаете, духовно число. В тялото изследваме 7 нива на енергийните центрове.
Естествено, имаме и седем тела, които също преживяват в момента тази среща. Но интересното тук е, че само на физическо ниво говорим за тези седем нива. В метафизика имаме безчислено множество чакрови системи и центрове, безчислено множество тела, финни, ефирни, които могат да се проявят в земния план, само ако вие решите това. Имате не само 7 нива на растеж, имате безчислено множество опции за растеж. За това, където и да се обърнете в квантовия свят, има наличие на живот и надежда. А докато имате надежда, вие ще имате стремежи да се развивате. Нали така? И нека да обърнем сега внимание на тези 7 огледала. Първото отразява това, което сте точно сега. Какво означава, че това огледало го отразява към мен? В отношенията вие, влизайки с идеи за развитие, за това да дадете или да научите, или на някой да помогнете, или някой на вас да ви даде, в настоящия момент огледайте сега много хубаво за себе си, го огледайте. Кой човек отразява към вас това, което сте в момента вие? Дали сте бедна, дали сте богата, дали сте щастлива, дали сте нещастна. Ако вие сте в момента една щастлива, задоволена жена, кой в момента точно го отразява това? Вижте лицето, което го отразява, запишете си, ако искате даже, или група от хора, които го отразяват. И вижте кои хора излят от топ сега ви, защото вие вече сте на друго ниво. Примерно вече сте много щастлива и богата жена. Изведнъж дадени лица изчезват от прозрението ви. Това е първото огледало. То е много хубаво, много интересно, чисто, ясно. И с него нямате работа, както се казва, много голяма. А освен, ако не сте в негативния спектър, да сте винаги бедна, нещастна, жертва, проблеми, имате се драми, тогава хората, които ще привличате около вас, те ще активират и отразяват това, че сте жертва на обстоятелствата. Че сте в драмата и в изоставянето, отхвърлянето, вече тук се работи с травмите. Второто огледало отразява това към вас, на което вие се съпротивлявате и все още осъждате в хората и в себе си. Ако другият човек е беден, а вие сте богата, щастлива, но другият човек идва във вашия свят и започва да ви дразни, да ви обижда, вие реагирате и осъждате. И казвате, повечето не всеки, какъв е беден, колко е прост, колко е невеж. Ако вие започнете да имате реакции и да осъждате на някакво ниво в себе си, вие имате да удовлетворите ваши потребности. Огледайте тук какви са тези потребности, защото понякога вие импулсивно реагирате като една лидер жена, която работи с инстинктите си и си пази територията, обезопасявате се, както се казва, територия на безопасност и тези инстинкти започват да се включват и се брани тази територия. Но аз пак искам да ви напомня. Чудесно е да сте с животински инстинкт във вас, във вашия живот, но да го управлявате и да го хванете на време. Не се разяждате отвътре, когато отвън другата страна не ви отговаря на желаната от вас реалност, която вие предпочитате. Другите хора влизат във вашия свят само за да ви отразят огледало. Вижте какво този човек иска да ви покаже за вас самата. Не ви харесва, не предпочитате това, осъждате, критикувате, спирате да осъждате, спирате да критикувате и приемате, че това е неговата реалност, а вие си предпочитате друга реалност. И фокуса ви отива в тази друга реалност. По-подробно ще работим вече като започнем курса. С всяко едно огледало имате достатъчно знания и практики. Третото огледало отразява към мен, към мен, към самата, да, спомен към неща, които са ни отнети.
Колко от вас са преживели като деца много-много любов, уважение, подаръци, приятелства, отношения, които наистина са ви вдъхновявали? И в един момент, сякаш това спира, примерно до 14-15 годишна възраст, сте го получавали и оттам нататък това спира. Минават 20-30 години и в един момент се появява някакъв човек, който започва да ви припомня тези години, когато вие сте били в тази възраст, където сте получавали любов, уважение, подаръци. И ако това е мъж, примерно, вие започвате да изпитвате желание да се обвържете, да имате връзка, да отидете на следващото ниво. А този човек няма такова желание. И тук се оказвате в капана на собствените си спомени. Този човек просто е дошъл само за да ви припомня, че някъде нещо ви е било отнето. И вие сега трябва отново да си го дадете. И това е вече любовта към себе си. Да си дам подаръци, уважение, любов, грижа. И така този човек напуска обсега. Може да е жена, приятел, която влиза в пътя ви и ви припомня за любовта, припомня ви за тази красота на живота, за това невинното, което сте имали, за това любящото, което сте имали. И сякаш някъде си го изгубили по време на израстването. Това е така, защото родителите ви, в един етап от живота спират да ви подават информация и внимание и похвали. И затова се проявява при някои хора това огледало. Тоест, сякаш любовта там е замръзнала до там. И вие до там сте се развили повече. Преживявате някакви неща, ставате на друга възраст, минавате през хиляди препятствия и ставате вече на 50, 60, 70 години. И се оказва, че това, което сте имали тогава, как сега да си го върна? И започваме една тъга по миналото. И заповядава човек, който ни напомня за това минало. Но той се свършва работата и заминава. Не остава във вашия свят. Не се привързва, не влиза във връзки. Но ако влезе, това е чудесно. На някакво ниво, заедно имате така договор да отработите трето огледало и да вървите напред. Но тънка е границата тук. Искам да го разберете. Идеята на трето огледало е ви просто да си припомняте състояния, които са благоприятни за вашето развитие. Това, което ви е отнето. Радостта, любовта, здравето и така нататък. И което все още не може да преживеете 30 години сам, примерно. С практики работим във всяко едно огледало, напомням. Курсът е много дълъг и много стойностен и ви го препоръчвам с двете ръце. Доста хора го преминаха и са много доволни. Така че метатрансформация на лице. Така, четвърто огледало отразява към нас натрапчево поведение и пристрастеност. И я да видим сега. Кой от вас има определено натрапчево поведение към нещо и пристрастява ли към нещо? Може да е към работа, да работите до късно, да обгрижвате децата си, да обсебвате живота си, да контролирате всички или към някакви субстанции, хазарт, алкохол, треви, цигари, марихуани, секс също. Тук работиме и с инстинктите, много са важни. Инстинкт за безопасността, инстинкта за иерархията, инстинкта за половия нагон, принадлежност, одобрение от другите. И всъщност сега, ако вие пък сте прекрасна жена, която е супер здрава, енергична, любов излъчва, всичко и върви, изведнъж привлича хора или мъж с зависимости. Този човек може никога да не се излекува. Знаете ли го това? Да си остане зависим, такъв какъвто е. По принцип зависимостта е връзката с прегръдката спрямо бащата. С баща, син, баща, дъщеря. Но какво се случва? И се задавате един въпрос, то как аз тук толкова успешна жена, този човек, какви сте алкохолни зависимости, зависимости към хазар, как може това, няма нищо общо с мен. Какво отразява към вас? Или го обсъждате по второ огледало? Или на някакво ниво в трето огледало ви припомня някакъв интересен спомен в даден отрязък от време? Или ви показва, че имате зависимости от това да бъдете високомерна, горделива, да се вярва, че сте повече от другите,
да смятате, че вие сте спасителя на всички и сега трябва да спасите всички. Това е също пристрастеност. Към някакъв определен вид поведение, което имате. Огледайте си това. Начин, по който вие да доминирате на другите, да ги шлифовате дори. Може да е зависимост от това да работите до късно, казахме. Може да е зависимост от ревност, може да е зависимост от някакво конкретно поведение, непрекъснато да се разкрасявате. Вижте към какво вие сте привързани при страстта. Тук работим с това. Може да сте привързани към майка си, към деца, казах, родители, към конкретен дом и място. Вижте си и натрапчивото поведение спрямо вас самата и спрямо хората. Какво се повтаря във вашия живот? На пето ниво. Това огледало отразява към нас отношения с родители и висшия разум. Нашите родители, средата в която сме израснали, отразява връзката ни с духовното. Какво ние мислим за духовното? Ако вашите родители ви говорят, че трябва да вярвате в някаква сила, то вие винаги ще вярвате в нещо като висш разум или някаква сила, която ще ви закрие. Но ако те ви казват, ох, аз въобще с такива работи не вярвам, другият също ви казва това. И вие израствате с една обезвереност, че няма никаква там отвън сила, която да ви помага и да ви напътства. Така вие израствате като атеисти, вътрешно обезверени и в нищо не ви върви. Тоест, каквото правите, правите, удовлетворявате временно нещо като инстинкт или като потребност и до там. И не вярвате в нищо повече. И постоянно сте в драми. Човек, който няма вяра като символ в нещо, дори в себе си няма вяра, няма вяра в живота, той отрича всичко и живота не му върви. Просто нищо не му върви. Няма там някаква духовна сила, която даже да го съблазни или да го трансформира. Дори може би този курс няма да е за него изобщо. Той просто не вярва в това, че нещо може да му помогне или да го развие. Така че ако родителите са ви казвали, че не бива да вярвате там отвън в някой в нещо, или не бива да се доверявате даже на себе си, защото вие сте просто един човек, вие израствате в една вътрешна енергия и матрица на обезвереност. И ще правите нещо до там. Но ще живеете като буквално един мъртъв човек. По същия начин и с хората ще се отнасяте. Няма да вярвате в никой. Няма да може да ги подкрепяте. Няма да може да виждате живота. А когато не виждате живота, как ще създавате живот? На шесто място отразяваме или ние към другите, или те към нас, тъмната страна на нашия живот. Сянката, както аз наричам. Тук обаче идеята е да се помирим с тази тъмна страна и да я приемем. Когато дойде в нашия живот човек, който непрекъснато ни осъжда, обижда, държи се отвратително, вместо да се карате да влизате в битки, трябва да примирите себе си, че имате вътре в себе си някаква енергия, която сте излъчили, за да го привлечете този човек. И тук искам да се насочите фокуса вътре към онази част за вашето тяло, където имате тъмни, буквално тежки вътрешни енергии. Така се усещат. Като тъмни, като плътни, като тежки. И в тази част просто насочете вашите ръце, погалете, погалете, кажете, приемам те, знам, че си тук, знам, че си тук, повярвай ми, разбирам те, знам, знам. Искам да сме приятели и да си помагаме. Аз ще ти покажа какъв е света на радостта, на хармонията, на любовта. Искаш ли да дойдеш с мен? И започвате да говорите на тази част от вашето тяло. До ниво приемане. Тези хора ще излязат от вашия обсег в момента, в който вие сте се помирили с вашата тъмна страна и сте я приели. Ако вие не сте го направили, ще идват още и още хора с такива аспекти, съдържащи агресия, недоволство, драми, проблеми, ще ги изсипват върху вас само и само да видите в себе си, в коя част на моето тяло, на моя живот, аз имам плътни, тежки енергии, които буквално съсипват цялото ми тяло и живот. И започваме да им даваме внимание. Не за да ги увеличим, а за да ги помирим. Който се помири вътре в себе си със светлата и тъмната си страна, този човек приема и живота, и себе си. Тогава ще осъзнаете, че отвън нямате работа с другия и с другите, а имате възможности от другия човек да получите информация, чрез която да
кодирате вътрешната си енергия и състояние. И седмото огледало отразява съвършенството. Или тук въпросът ви е: как възприемам себе си сега? Като след като сте приели шесто огледало и сте се примирили с вътрешната тъмна страна, осъзнайте, че вие и несъвършенството носите, и съвършенството. Съвършенството е в несъвършенството. Ето защо искам много добре да си така отговорите на въпроса: как сега възприемам себе си? И ако вие възприемате себе си като една щастлива жена с всичко в себе си, хората около вас ще ви възприемат по този начин и ще го отразят. Тоест, вие почвате да приемате наистина живия разум. Един кратък тест. Разпознавате ли огледалата? От 0 до 10 се отбелязвате, с думи може да опишете. Поемате ли отговорност, когато живеете своя живот и когато попаднете в огледална матрица? Приемам ли себе си? Доколко се приемам? Усещам ли се несъвършено? Какъв е вашия стандарт за несъвършенство и какъв е вашия стандарт за съвършенство? Направете този тест и се радвайте на знанията си. Каква е вашата роля в огледалната матрица? И дали зависи вашето съзнание от огледалната матрица? Да, разбира се, вашето съзнание управлява и трансформира и може да създадете своя матрица съзнателно. Може ли огледалото да бъде пътеводител в вашите отношения спрямо родови и семейни системи? Разбира се. И това е така, защото вие винаги, когато познаете огледалата, ще знаете как да реагирате и какво се очаква от вас да направите като действие, като реакция. Но с уважение към рода и семейната система. И знаете, че всеки в рода, в родовата си и семейна система, извинявайте, е в правото си да преживее всички тези огледала, както вас. Изчезва ли огледалото с промяна на мисленето и поведението? Изчезва конкретният човек, който е дошъл да ви кодира и да ви разкодира. Когато усвоите дадено огледало, или ставате приятел с дадения човек, или той напуска обсега. Тогава всъщност продължавате своя живот. Но вие винаги сте в огледална матрица. Огледалата винаги са на лице. Просто ви показват различни аспекти от настоящето. Огледалната матрица се състои от 7 мастер класа, 7 практически съответно класа, 14 общо нива на трансформация в отношенията. Старт ще бъде по принцип по 3 април сме замислили, но има възможност за малко по-късна дата, тъй като предстоят и великденски празници. Идеята е всеки понеделник от 21 часа онлайн по този начин да се случват. Ще има и съответно записи на присъстващите. Цени и бонуси за всички вас, които присъствате в Отворени врати. Програмата е онлайн, има видеа на запис, както споделих, теория и практика, домашни задания, обратна връзка с мен. Бонус ще имате един курс в мен, бонус аудиокнига и сертификат за преминато обучение в края на курса. Промо цената за всички, които присъствате в живата среща тук в Отворени врати е 250 лева, намалено от 330 лева. Най-важното, което искам вие за себе си да отбележите, е какви въпроси, какви отговори желаете да получите чрез този курс и реално къде искате да ви отведе този курс. Защо бихте се записали в този курс? Какви резултати искате да постигнете? Също така си отбелязвайте в момента в настоящето огледалната матрица доколко би ми била полезна да се развия като жена на мъдростта. Винаги насочвам всички вас към истина и мъдрост. Тя е във вас, тя е и около вас и когато човек умее да се слива с истината и с мъдростта като енергийна структура, много по-лесно ще работи с съзнанието си в квантовия и метафизичен свят. Хубавото, което предстои пред вас, го творите вие, всеки индивидуално, но аз ви гарантирам, че чрез този прекрасен курс с метафизика, коучинг, квантова психология, кодиране,
с така наречената програма биодискодификация, с множеството авторски практики, изобщо цялата система, която ви предлагам, ви води към изключително мощно трансформиране на живота сега, който водите. Така в живота ви ще останат хората, които са ресурс, хора, които са качество, хора, които уважават, които ценят истината, мъдростта, които имат ценностна система, любов, мъдрост, уважение, хармония и създават живота от тази опорна точка. Да, от живота ви ще излязат хора, които са в драми, които са зависими, които имат проблеми, които се изявяват като жертва, като агресори, като насилници. Такива, които вие сте привличали, за да отработите определени огледала и най-вече определени вътрешни състояния. В крайна сметка, вие ще бъдете едно важно огледало за някой друг, а другите ще бъдат огледала за вас. И когато се погледнете в огледалото, можете ли да кажете: аз се обичам, аз се приемам, аз си позволявам, аз живея нов живот. Ако това може да си го кажете с лекота, с усмивка и се чувствате блажени отвътре, това означава, че вие наистина сте наскочили тези 7 нива и ви очакват даровете на новата реалност, такава каквато е, изпълнена с истина и мъдрост. Там няма как да се изгубите. Напротив, отваря ви се кристално ясната пътека на чудесата. И това не е химера. Това е истински път, по който стъпвате днес, утре и завинаги. Защото този път винаги ще ви води напред, а не назад. Така че използвайте огледалната матрица и се развивайте, защото сега е времето за това развитие. Не утре, а сега. От днес вие създавате утрешния ден. Това е най-прекрасният избор, който може да направи една мъдра жена и жена, която живее истински живота. Тогава живота ще ви изсипва мъдрост и истини, а не лъжа и измами и илюзии. Благодаря ви, че споделихме с вас тази прекрасна среща. Вярвам, че днес вие открихте едно интересно огледало за себе си в мое лице, както и аз преоткривам себе си чрез вас като мои прекрасни огледала. Благодаря ви, дами на мъдростта. За мен беше удоволствие да споделя за пореден път с нов поток авторския си курс отношения с огледалната матрица. Пътят към метатрансформация. Бъдете щастливи и благословени. Прекрасен нов ден!